Today's Between Master and Disciples will be presented in Bulgarian, with subtitles in English, Arabic, Olaxese or Vietnamese, Chinese, Croatian, Czechoslovak, French, German, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Persian, Portuguese, Russian, Spanish, and Thai. Религиозното потекло на Всемирното бяло братство е основано от Петър Константинов Дънов от България, познат също като учителя Бейн Садуно през 1900 година. Учителят Дуно учи, че качествата на смирение, послушание, честност, добродетелност, интелигентност и благородство са най-важни в духовната практика. Той обяснява, че човек трябва да върви по пътя на любовта, мъдростта и истината. Всемирното бяло братство вярва, че Бог е във всичко. В камъните, в растенията, в водата, във въздуха, в животните, в светлината. Следвайки принципа на Ахимса или ненасилие, учителят Бейн Садуно практикува и проповядва вегетарианство, което значи хранене без животински продукти. Днес ви представяме свещеното учение на Всемирното бяло братство от извадки от лекция на учителя Бейн Садуно, озаглавена «Мир вам», изнесена на 11 септември 1914 година в София, България. Безсмъртие – това е стремеж на човешката душа, идеал, към който тя се стреми и желае всякога да го осъществи. Човешката душа живее на земята, за да намери пътя на безсмъртието. Безсмъртието се урегулира от един велик божествен закон, който човек трябва да проучи и приложи във всички области на своя живот. И в този смисъл ние трябва да се учим постоянно, да намерим ония условия, при които безсмъртието може да съществува. Човек може да бъде безсмъртен и да изгуби своето безсмъртие. Може и да бъде смъртен и да придобие безсмъртие. Смърт и безсмъртие – това са две положения. На научен език безсмъртието е равновесие на нещата, на силите, които действат в природата. Смъртта е изгубване на това равновесие. Безсмъртието заключва в себе си съединение, хармония. Смъртта – разединение, несъгласие, дисхармония. Когато хората желаят безсмъртие, трябва да знаят какво именно то съдържа в себе си. Когато влезете в една съвременна концертна зала, за да послушате един симфоничен оркестър, ако имате тази способност да наблюдавате, вие ще видите, че най-първо, когато дойдат свирачите със своите инструменти, които са повече струнни, те ги изваждат из кутиите. След това почват да нагласят цигулките, да определят тоновете на жиците, които са опнати някои повече, други по-малко. В това нагласяване има известно съотношение. И след като нагласят инструментите по известни тонове, тогава вземат лъка и започват да свирят. Знаете ли колко време трябва на един цигулар, за да може да влезе в един симфоничен оркестър, за да може да владее своя инструмент, своя лък? Най-малко трябва да посвети 12 години на специално обучение. У нас обикновено казват, че онзи, който свири на цигулка, е циганин. Такова е прозвището на цигуларите. Но в този инструмент има известна емблема. Можем да кажем, че цигулката е най-съвършеният инструмент, който от 300 години, откак великият майстор Страдивариус го е направил, не е претърпял изменения, защото почти е достигнал своето съвършенство. Цигулката мога да уподобя на човешката душа. В нея има 4 струни и един лък. Цигулката – това е човешката душа. Струните – това са 4-те човешки темперамента. Човешката воля можем да сметнем за лък. Един цигулар,
когато отиде да си купи струни, ще каже: дайте ми еди коя струна. Ми, ла, ре или сол. И когато се завърне вкъщи, той знае къде да тури всяка отделна струна. В човешкото естество има, казахме, 4 темперамента: холеричен, флегматичен, сангвиничен и нервен. Това са 4 състояния от човека. Те съответстват на човешката душа, ум, сърце, живот. Това са 4 главни струни, които трябва да знаем как да навиваме и отпущаме. И когато нагласяваме своя ум и своето сърце, трябва да знаем да ги нагласяваме на един и същ тон. В цигулката 4 жици са нагласени на 4 различни тона, като между всяка жица има също 4 различни тона, т.е. всяка следваща жица е с 4 тона по-високо стегната от предходната. Като нагласите цялата цигулка, имате 4 по 4 равно на 16 тона, стъпала, по които струните са нагласени. Когато цигуларят нагласи своята цигулка, взема лъка и започва да свири. И цигулката е именно единственият инструмент, на който се свири на кръст. Инструмент, който образува най-приятната музика, който с тоновете си най-много се приближава до човешкият глас. Следователно, когато нагласите вашата цигулка и вземете лъка, вие образувате онзи кръст, от който сега все плачете и казвате: защо Господи ни даде този тежък кръст? Аз ви казвам, че Господ ви е дал един прекрасен инструмент, но не знаете как да го нагласявате и поради това го носите на гърба си като тежък товар. Снемете го и почнете да го нагласявате да свири. И когато апостол Павел казва: аз ще се похваля с кръста. Какво вие подразбирате? Аз виждам навсякъде хора, които носят тия кръстове. Виждам ги по черквите и навсякъде, но не съм видял човек да свири на кръста си. Влезте в концертна стая и вижте, че на свиренето на кръст хората ръкопляскат, без да мислят, че и те имат кръстове, страдания, че и те свирят. Но най-важното в това свирене на кръст е пазането на такт. Когато вдигне